Временно изпълняващия длъжността директор на театъра в Дупница, актьорът и режисьор Валентин Балабанов, с намерение да върне дупничката публика в салона на театъра, когато играе местната трупа. Трябва да накараме дупничани да започнат да припознават театъра като свой и да обърнем тенденцията, която се наблюдава в последно време, а именно по-посещаеми да са гостуващите постановки. Ние трябва да обърнем тази тенденция да идват повече дупничани на нашите представления на Дупница, а не на гостуващите театри, които идват в Дупница, и винаги да идват на нашите представления, защото само така може да поддържаме трупата действаща, да могат да играят представления непрекъснато, само така можем да поддържаме високо художественото ниво на актьорите. Знаете, една професия, като се употребява често, тя закърнява. И това е идеята на на повече представления. Има два театъра в България, които не са в областни градове, един от които е Дупнишкия. Това само може да е повод за гордост. В актьорския си състав може вече да нямаме лица от телевизионния екран, но пък нашите артисти не са никак по-лоши от тези, които напоследък са набедени за звезди, каза още Валентин Балабанов. Той представи новите попълнения в трупата, както и новата пиеса, която е за деца, каквато Дупнишкия театър не е правил повече от 10 години. Пиесата се казва "Не пипай куфара" по Борис Априлов. Ето колегите тук, младите артисти, всички млади артисти на театъра участват в това представление. Така че може да се каже, че това е младежка пиеса на младите хора. Другото, което искам да кажа, е, че представлението, премиерата ще бъде в събота, т.е. няма да има организация, и аз съвсем нарочно го правя така. Майките и бабите да си доведат децата и внучетата, като билетите за децата ще бъдат 5 лева, а за възрастните 3 лева. Защото това е детско представление. Значи за възрастните ще бъде 3, а за децата 5 лева. С Владо Богданов и Филип Голяшки новата детска постановка ще бъде дебют на професионалната театрална сцена. И двамата актьори споделиха, че се чувстват като в свои води в Дупнишкия театър, а участието си в детската постановка определиха като предизвикателство. Аз се чувствам чудесно. Това е мечта, която се сбъдна за мен. Аз съм в театър, играя, на сцена съм и съм много щастлив. А при теб? То не е по-различно, със сигурност. Все още се адаптираме така в обстановката. Чувстваме се добре. Състава е малък, сплутен и така, гледаме си, помагаме взаимно. А сега в детската? Как се чувствате? Все пак от 10 години за първ път детско представление тук на Дупнишка сцена. Добре се чувстваме. Сега аз и в годините, в които съм се занимавал непрофесионално с театър, съм доста така детски представления съм играл, така че това ме връща малко към корените. Добре, е страшна провокация, защото центъра на внимание на децата е така много крехък и това е предизвикателство, разбира се. Голямо предизвикателство да им задържим вниманието, да ги направим съпричастни. И в крайна сметка трябва да разберат какво означава наистина това. Те самите да са в театралната зала, да си направят изводите и разбира се да им помогнем да пораснат. А пък ние да се вдетиним. През май тази година театърът в Дупница ще отбележи 125 години от първото си представление. Това е театър с традиции и трябва да открием точната пиеса, за да отбележим подобаващо годишнината, обясни Славчо Пев, който вече е главен художествен ръководител на театъра. Като проблем, за който общинското ръководство трябва да намери решение, Валентин Балабанов посочи транспортните разходи на театъра при гостуването в други градове. В един момент се оказва, че ние работим, за да плащаме транспорт. Общината трябва да ни помогне, за да има икономически смисъл. Понякога сме на загуба, защото даваме много пари за транспорт, заключи директора на театъра.